не бива да се пренебрегва връзката между фискалната политика и реалната икономика. През годините бяхме свидетели последните години, като че ли на едно фиксиране в конкретни фискални индикатори, без да се обяснява и в някои случаи, за съжаление, без да се търси влиянието им върху икономическото развитие. Фискалните индикатори не могат да бъдат самоцел и трябва да са съобразени с това на къде водят. Тоест, като пример, в края на миналата година имахме, ако погледнем само числата, една фискална консолидация, която обаче, ако погледнем влиянието върху икономиката, може да определим като презастраховане, което обаче нямаше позитивни икономически резултати. Тоест, можеше в края на миналата година спокойно да бъде възстановен повече данък добавена стойност, което да даде повече ликвидност на икономиката и 2013 година да започне образно казано на чисто. Тоест да не се налага през януари месец да бъде възстановяван ДДС в особено големи количества, което да затрудни изпълнението през цялата година. Затова е един от основните моменти, един от основните принципи, върху които се фокусирахме, е възстановяването на данък добавена стойност на време на бизнеса и в последователността, която им се полага. Тоест да няма фирми, които получават обратно ДДС-то за ден, а други да чакат повече от половин година. Фирмите да не се делят на малки и големи, според това кога да им бъде възстановен този данък. Освен това, възстановяването на данък добавена стойност на време създава и повече ликвидност, т.е. позволява на бизнеса да диша и спестява на бюджета разходи за лихви, които се дължат за забава. Затова и това беше една от причините и за актуализацията на бюджета. От една страна приходите не бяха разчетени прецизно, което е свързано и с конкретната реализация на прогнозите за икономическото развитие. Не винаги това, което се случва, може да бъде прогнозирано. Но надценяването на приходите беше в големи размери, а освен това икономическото развитие постепенно се влошаваше през първото и второто тримесечие на годината. И ако към края на март или около март изглеждаше, че растежа все пак ще бъде 1% и номиналният БВП ще се приближи, образно казано, до 80 милиарда или с милиард и половина, по-малко от предварително прогнозираното, след данните за второто тримесечие, при една консервативна прогноза за икономическото развитие, вече тези показатели бяха сведени до 0,6% растеж и около 79 милиарда БВП, т.е. значително по-малко от предварително прогнозираното. Това, разбира се, има директно влияние върху самите приходи и беше причина, една от причините за актуализацията. Освен това, бюджетните разчети бяха направени при ниво на невъзстановен данъчен кредит от порядъка на 350 милиона средномесечно. Това, което ние постигнахме, да сведем, както виждате и справката, която е пред вас, това ниво до 190 милиона, т.е. едно ниво, което вече отговаря на нормалната ситуация при една работеща данъчна администрация, а именно все пак не целият ДДС може да бъде възстановен, тъй като част от него подлежи допълнително уточняване и проверка. Другото важно постижение в тази насока, освен получаването на време на ДДС и ликвидност, е самата комуникация, която изградихме с бизнеса, т.е. между приходните администрации и бизнеса. Тоест, от една страна те минаха през нормативни промени, които са представени на вашето внимание, подобряване в функционирането на единната данъчно-осигурителна сметка, облегчаването на някои административни процедури, частично документация, възможност по имейл да разбират данъчно задължените лица какво са платили
през единната сметка, тъй като в един определен момент и с тази информация трудно разполагаха. Но освен това, комуникацията с бизнеса спомага и в посока поведение и промяна в това поведение, както от страна на администрацията, така и от страна на бизнеса. Тоест, това прави работата на администрацията по-предсказуема и е стъпка в посока възстановяване на доверието към държавата като цяло, като коректен партньор на бизнеса. Директното взаимоотношение, разбира се, минава през данъчната система и това, което се случваше с подобни недобри практики, беше прекратено и даде своите положителни резултати. Много пъти през тези месеци ставаше въпрос и с право какво ще се случи в края на годината, т.е. дали този дефицит, който заложихме от 2%, не е заложен просто защото така пише в закона за устройство на бюджета, че планираният дефицит трябва да е най-много 2%, или нашето намерение е да го прехвърлим на практика, т.е. да реализираме по-голям, но да изпълним това условие. Да планираме 2, а после каквото се случи. И на практика съмнението възникваше и по отношение на изпълнението на данъчните приходи. Дали ще се справим с това и дали не изпълнението, което се очертаваше към август, към септември, към октомври, ще може да бъде преодоляно и да приключим годината успешно. Нормални въпроси, разбира се, обективни и на време. Като цяло, оперативните данни, т.е. данните за текущото изпълнение, с които разполагаме до момента, показват ясно и категорично, че ще се вместим в целта от 2% дефицит. Може да очакваме и малко по-нисък, но това, нали, смисъл, може да очакваме малко по-нисък, защото все пак съвсем финна настройка не винаги е възможна, но като цяло идеята да се приближим до целта е свързана и с това развитие на икономиката и връзката с развитието на икономиката, за което говоря. Тоест тези пари са необходими на бизнеса, необходими са икономиката да се раздвижи, необходимо е да намалим нивото на невъзстановен данъчен кредит, колкото може повече в края на годината, за да почнем следващата година, образно казано, на чисто. Тоест, да сме наясно, че през следващата година приходите, които получаваме, няма да са повлияни в негативна посока от постигането на фискалната цел в предходната година. Тоест, това е една от следващите промени, която реализирахме на практика и с бюджета, новия бюджет, който приехме. Да разграничим ясно фискалните години. Да знаем, че резултатите в дадената фискална година се отнасят само за нея, доколкото може, разбира се, не винаги и не в пълна степен може да се успее, но доколкото може, тези резултати се отнасят само за нея и следващата година ясно можем да видим точно в фискално отношение какво се е случило. Освен това, имахме и опция да бъдем също така, да се застраховаме, консервативни и предпазливи и по отношение на европейските средства. Виждате, че чак сега, през декември, се получават изявления и се появяват изявления по-точно, че сме спрели плащането. Ако трябваше да се застраховаме и да се фиксираме върху това европейските средства да са неутрални по отношение на консолидирания бюджет по национална методология, т.е. на касова основа, трябваше да спрем плащанията в края на октомври. Защото щяхме да сме до много по-голяма степен сигурни, че в рамките на 45 дни Европейската комисия ще възстанови това, което сме платили. Разбира се, това е при равни други условия и ако не бяха възникнали проблемите с оперативна програма околна среда, т.е. за там, за където е ясно, че плащанията няма да дойдат през тази година, от комисията ще дойдат през следващата, след предприемането на необходимите мерки и действия. Ние не постъпихме по този начин и включително и вчера
пак имаше плащания, определени плащания по оперативните програми. Тъй като разглеждаме този ресурс за необходим за икономиката да достигне до бизнеса и бизнеса също така да може да посрещне и да приключи годината с ясен резултат, да затвори тази година и да започне следващата, но да я започне с повече ликвидност, отколкото е разполагал, да кажем, в края на предишната. Това поведение да осигурим необходимия ресурс на бизнеса, между впрочем, сметките показват, че сме платили за последните 6 месеца по европейски проекти около 2,2 милиарда лева, което е един доста сериозен ресурс. И този ресурс започва да дава своите икономически резултати. Тоест на практика едно по-добро, по-голямо доверие, една по-добра комуникация и разбира се възстановяване на нормалния ход на паричните потоци в икономиката като цяло, т.е. те са както от бизнеса към държавата по линия на данъци, така и от държавата към бизнеса по линия на европейски проекти и като цяло на обществени поръчки, това даде резултат още третото тримесечие. Както и в годините, в които бях независим анализатор и сега продължавам да смятам, че коректният прочит на данните за БВП на годишна база е да използваме сезонно неизгладени данни. Тоест, ако сравним трето тримесечие на тази година с трето тримесечие на предходната, растежа е 1,5%. 1,5%, който се явява най-високия растеж тримесечие спрямо от същото тримесечие на предходната година за последните 8 тримесечи. Това е един позитивен сигнал за развитието на икономиката, който дава съответните надежди и основания да се смята, че следващата година можем да говорим за един по-висок икономически растеж и който е в подкрепа на нашата прогноза за растеж през следващата година от 1,8%. Освен това има и конюнктурни индикатори, като промишлено производство, като продажби на дребно, които показват ускоряване на растежа по отношение на тези индикатори и също така са добра база да започнем една по-добра икономическо отношение 2014 година. Тоест категорично връзка между фискалната политика и икономическото развитие, особено при една ситуация на ограничени външни финансови потоци към икономиката, има. Но тези резултати не са позитивни само от гледна точка на икономиката, а същевременно дадоха и обратна връзка от икономиката към фиска. В последните дни буквално сме свидетели на увеличаване на приходите по корпоративния данък и то в размери, които далеч надхвърлят предварителните очаквания. Тоест, фирмите разполагат с повече ресурс, реализират повече печалби. Това дава възможност на редица компании да дадат и коледни бонуси на служителите си, а не като предходни години да треперят до последния момент дали ще могат да платят заплати. Разбира се, това не е повсеместна практика, тъй като и икономиката още не е достигнала до това развитие. Но това развитие дава възможност тези приходи да се върнат обратно в фиска и да подобрят фискалната ситуация в края на годината. Затова на някои от вас ви звучеше несериозно, като казвах, че годината приключва на 31 декември и до тогава не трябва да прибързваме с заключенията по отношение на изпълнението на приходите. Но наистина е така. Приходи идват до самия край на годината и това дава възможност за постигане на основната фискална цел, която е изпълнението на дефицита. А иначе и плащанията, разбира се, по европейски проекти, ако се върнем на темата, влошават по принцип дефицита на консолидирана основа, но пък са важни за нормалното протичане на икономическите процеси. Тоест едно по-финна настройка и едно фискално управление, по-внимателно, дисциплинирано, но излъчващо по-уверени сигнали към икономиката, че и растежа е много важен, а не само
фискалната дисциплина, която и при 2% е на лице, дават вече своите резултати. Разбира се, трябва да сме предпазливи и да не ставаме прекалено оптимистични в своите оценки, тъй като това развитие е позитивно. Смятаме, че ще продължи да бъде позитивно, но все пак, все още не можем да очакваме някакъв много голям скок по отношение на растежа. По-добре е икономиката да се задвижи постепенно, но това възстановяване и ускоряване на растежа да е последователно и устойчиво във времето. Затова и в следващата година ние не излязохме, въпреки предварителните оценки, с един прекалено оптимистичен бюджет. Можем да го твърдим и сега, и в този момент, както го твърдяхме и от самото начало. 1,5 милиарда повече данъчни приходи наистина изглеждат много, но те все пак са базирани на очакването за едно гладко протичане на основни процеси в икономиката, едно нормално взаимоотношение между бизнеса и данъчната администрация и, разбира се, две много важни структурни промени по отношение на приходите, а именно дирекция фискален контрол към Националната агенция по приходите и обратното начисляване на данък добавена стойност, от които очакваме ясен и категоричен фискален ефект. И тази структурна промяна всъщност дава възможност да смятаме, че събираемостта ще се повиши и че повечето данъци ще дойдат не само от икономическото развитие, а и от подобни инициативи, които прилагаме на практика. Разбира се, добрата комуникация и грижата за бизнеса намери своето отражение във въведената касова отчетност по ДДС, която пък облекчава значително малките и до някъде средни предприятия. Какви цели си поставихме в бюджет 2014? Две основни цели. Фискалната политика да продължи да подпомага растежа, а не да му пречи. И да се стремим към по-добра ефективност на публичните разходи. Да се опитаме да променим философията, че приоритет непременно означава повече получени пари. Това, разбира се, е трудна задача. Не може да бъде изпълнена в рамките само на една година. Не е реалистично. Както и не е реалистично да се санират и проблемите само с половин година или с дори още един бюджет. Тоест, тук опираме и до въпроса какво се случва с неразплатените задължения на държавата по обществени поръчки. Подобни задължения се плащат, но за съжаление, част от тях, тъй като са обекти на съдебни спорове, когато се разрешават тези спорове, отново се добавят към натрупаните задължения. Тоест, този процес се явява динамичен, но това не означава, че държавата е спряла да плаща. Напротив, държавата се стреми да плаща на време, когато парите са дължими, за да не влиза в просрочия, това да не е натоварва с лихви, а и това е част от доверието, за което говорим между бизнеса и държавата. Следващата година, знаете, приоритетите в бюджета, освен генерално да е свързан с икономическото развитие и с по-добра ефективност, са публичната инвестиционна програма за 500 милиона, за която ще се съревновават регионите и до някъде и министерствата, като, разбира се, информацията, която се появи и в медиите, която отразява действителността, е, че министерствата са представили своите предложения да бъдат финансирани техни програми. В някои случаи достигаше това число далеч над 400 милиона, т.е. едва ли не излизаше, че за регионите, за общините няма да останат необходимите средства. Няма да е така. Към момента сме се ориентирали за това на министерствата по допълнителни програми да бъдат предоставени около 80 милиона. Могат да станат и малко повече, но практически и при всички случаи останалите 400 милиона ще са свързани с адресиране на този основен приоритет, а именно
намаляване на регионалните различия и даване на възможност за разкриване, за първо осъществяване на проекти и разкриване на нови работни места в различните части на страната. Освен това, следващия приоритет – образованието, с 100 милиона допълнително, които да са насочени към повишаване качеството на образованието. Силното социално измерение на бюджета, което няма как да не бъде такова в подобна ситуация, в която основни проблеми са растеж, заетост и бедност. Няма как да не адресираме тези проблеми, но вие сте имали възможност, прекрасната възможност днес, да дискутирате социалните измерения с министър Хасан Адемов, така че няма да се спираме на тях. И разбира се, следващия приоритет и важен – подобряване на ефективността по отношение на разходите в здравеопазването, за което министър Андреева трябва да представи и подготвя съответните мерки. Бюджета има, както знаете, три основни страни – приходи, разходи и финансиране. Затова накратко ще се спра и на дълга, който е много важен и който отново в последните дни е обект на редица спекулации, които го обвързват и със стабилността на валутния борд. Трябва категорично да заявим и да сме наясно, че подобно заиграване, първо, не може да донесе никаква политическа полза на никого, тъй като консенсуса за важността на валутния борд като цяло за икономическото развитие е на лице вече над 16 години. Тоест, това е един дълъг период и никакви политически загуби не могат да оправдаят повдигането на спекулации по този проблем. Проблеми с борда няма. Борда се е доказал като много стабилна рамка с градени защитни механизми. Както виждате, той устоя на няколко различни правителства, като това не значи, че правителства са правили посегателства спрямо борда, но тази система се оказа стабилна и устойчива както на вътрешни, така и на външни шокове. Можем да посочим редица кризи, външни за икономиката, през които преминахме и благодарение на валутния борд, и благодарение на дисциплината, усещането за дисциплина и рамкирането на политиката като дисциплинирана, които той налага. Така че борда е стабилен, с градени защитни механизми, които са на лице и е непоклатим. И борда е паричния режим, с който ще влезем в еврозоната, когато му дойде времето. Оттам нататък политиката по дълга и спекулациите как за 6 месеца сме взели 4 милиарда, сигурно ако направим екстраполация, просто екстраполация, за следващата година трябва да вземем поне 10. Тези спекулации също не са валидни и не трябва да им се обръща сериозно внимание. Дълга е финансиране. Той е онази операция, която, образно казано, се намира под черта, но която осигурява възможността при повече разходи от приходи, тези разходи да бъдат изпълнени. И за следващата година, на пръв поглед, наистина емисиите на дълг изглеждат немалки. 4 милиарда и 400 милиона нови емисии. Но разбира се, те са насочени към това да посрещаме своите задължения на време, но и да поддържаме едно нормално ниво на фискалния резерв, който да е онази гаранция за стабилност, която е и до момента. Тоест тези 4,4 милиарда, както знаете, са разпределени около 1,3 милиарда падежиращ стар дълг през 2014, 1,7 милиарда
нов дълг, т.е. стар дълг, който падежира още в началото на 2015, ще бъде платен в януари 2015 и останалите 1,4 милиарда са за финансиране на бюджетния дефицит. Т.е. ако включим в тази сметка и 1 януари 2015, промяната в нетния дълг, образно казано, който включва и активи, които има държавата, е в размер на тези 1,4 милиарда, колкото е дефицита. Тоест, ние оставяме далеч от постижението всяка година да ни струва по 2 милиарда и то в продължение на 4 годишен период от време, тоест нетно да ни струват тези 4 години 8 милиарда. Оставяме далеч от това постижение и ще останем и поради средносрочната ни фискална стратегия, която е обоснована от една страна от очакваното икономическо развитие, от друга страна от европейските и национални фискални правила. Там, както ясно се вижда, предвиждаме фискална консолидация, която в началото е с по-умерени стъпки, тъй като икономиката се намира далеч от потенциала си, но към края на периода достига средносрочната ни фискална цел към момента, която е 1% в структурно отношение, както е дефинирана по европейските правила. Тоест, тази средносрочна стратегия също не дава основание да се смята, че има проблеми пред фискалната стабилност, че навлизаме в дългова спирала или неуправляеми процеси. Напротив, процесите остават управляеми и дефицита намалява, т.е. е предвиден да намалее.